Кампанията започва през 1966 година. От тогава до днес списъкът е редактиран многократно, като последни промени са направени през 2003 година. При посещението на културните, историческите и природните забележителности всеки турист, разбира се ако желае, получава печат, доказателство, че е бил там. През 2003 година решихме да го възобновиме, поради проявили интерес от много хора. И от тогава до сега в националното движение участват 420 хиляди българи. Специално за движението, раздвижването е, така по нашата наблюдение и статистика, около 90% от носителите на книжките са млади хора, което за нас е много добро. Значи ние бих казал, че сме се изпълнили така моралното задължение да привлечем младите хора да обиколят и обикнат България, какъвто е завета на нашия патрон Олег Константинов. Освен морално удовлетворение, събирането на печати има и материално такова. Ако в специалната книжка имате 25 печата, ви дават бронзова значка, за 50 – сребърна, а за златна значка са нужни всичките 100 печата. Всяка година се организира томбола, като притежателите на златни значки се борят за голямата награда – лек автомобил. В жребия тази година се очаква да участват около 200 души. От 100 национални туристически обекта в София има повече от 10. Екипът на България днес ще посети някой от тях. Заради хилядолетната си история и археологическите напластявания, София е един от градовете с богати културни находки и туристите има какво да видят. Печат в книжката си можете да получите в храм-паметника Свети Александър Невски. В непосредствена близост до него е още един от обектите – църквата Света София. Интересна както с архитектурата си, така и с факта, че е построена върху основите на няколко по-стари църкви от времето на римския град Сердика. Следващата ни спирка е в Музея на историята на физическата култура и спорта, в който може да видите екипи, футболни топки и екипировка на спортисти, както от наше време, така и експонати от далечното минало. Обичате ли да пътувате? Обичаме много и пътуваме много. Знаете ли за какво служи тази книжка? Да, разбира се. Имате ли такава? Имам и той има много за България, защото ги нося със себе си, показвам България и привличам туристи. Толкова съжалявам, че нямам време. Идваме за късо време и нямам време да обикалям. А знаете ли за какво служи тази книжка? Да, аз я имам. Събираш печати от национални туристически обекти. Вие колко печата имате? 50-60 някъде. А имате ли значка? Имам, да. Бронзова и сребърна. Обичате ли да пътувате? Вече не. Аз живея на Хавайските острови. Пътувайки оттам до тук са 36 часа. След като обиколихме повечето обекти в София и събрахме доста печати от тях, се запътихме към туристическото бюро. Добър ден! Екипът ни събра 25 печата. Може ли да получим значката, която ни се полага? Кой е този екип? Екипът на България днес. 25 печата. Вие получавате бронзова значка. Постарайте се, ако искате да получите сребърна или златна, до края на месец август. Да си обиколите още до 50 броя с сребърна значка, до 100 обекта е златна значка. Вече официално сме любители-колекционери. Оказа се, че София е градът с най-много туристически обекти на куп, което го превръща в една от най-предпочитаните дестинации, както за родните туристи, така и за гостите от чужбина.